Ще реагираме за първи път на трейлера на Кървава луна. Минаха 4 години. Всичко се промени след смъртта на Виктория. Това за вас. Как беше зарупала? Ще реагираме за първи път на трейлера на Кървава луна. Минаха 4 години. Всичко се промени след смъртта на Виктория. Това за вас. Как беше зарупала? Ще реагираме за първи път на трейлера на Кървава луна. Минаха 4 години. Всичко се промени след смъртта на Виктория. Това за вас. Как беше зарупала? Ще реагираме за първи път на трейлера на Кървава луна. Минаха 4 години. Всичко се промени след смъртта на Виктория. Това за вас. Как беше зарупала?